Металурзите се събраха край административната сграда на комбината. Пристигна и полиция след сигнал, че протестиращи работници са пред кабинета на изпълнителния директор. Камери не бяха допуснати зад бариерата. На протеста беше дошъл Петър Кундев, който от миналата есен не е получил нито лев. Аз нямам пари да си нахраня жената и децата вкъщи. Тъй къде са хората, седят и чакат. 5 месеца заплата не са взимали. И какво правим тогава? Протестиращите обвиняват за неизплатените заплати мажоритарния собственик на комбината Валентин Захариев. Преди да купи оловно-цинковия комплекс в Кърджали, Захариев е бил собственик на Кремиковци. Кредитите на господин Захариев са много повече от това, което печели. След всяка продукция се изплащат първо кредитите, концентратите и след това, ако останат пари за заплатите. Повече от 50 работници подадоха днес молби за напускане. Те не вярват на обещанието, че утре ще получат по една заплата. Оловното производство беше спряно през април миналата година, а от месец не работи и цинковото. Изпълнителният директор на комбината не беше открит за коментар.